О, ето е тортата, как фърчиме, я да видиме. Рожденичката, о, не мога да ви фана всичките. Ама видео ли въртиш? Да. Айде, да се, ядете ми. Така, айде. Вземи от нас от това, от Здравко, въртния на едно да го има и него. Чакай сега. Аз ще обърна, бе, тук, бе. Ето, бе, сега такова положението. Чакаме, къде е бенгалския? Къде е бенгалския огън? А другия? Другия ти си ги прибра. Как се ги прибра, Белито? Ето, нас отдава бенгалски огън. За пръв път в живота дава бенгалски огън. Това е друг тип. Те са много късите. Това са къси дебело. Късата част на парната турбина. Ето тук запалване на бенгалски огън. Те са детски огънченци. Нека бъде светлина. Честита нова година. Айде да се жива и здрава. Всички чашите. Айде. Така. Браво. Стара баш като нова година, трябва да ви кажа, абсолютно по нищо не се различава. Това видеоклип, дето някой ще го гледа, не знам, защото го клатиме много. Голям прас. Така, айде пак от тук така, долу, апарата. Как заведи се на нова година? Чакай, че ми влезе в пръста. Насо някъде търси нещо. Разни произведения. Така, ето тук вече има пушици. Забелязахме. Аз от цяла седмица съм удъртяла вече, така че... Удъртяла си от всекъде. Никой няма да яде. Жена и риба, стари няма. Ето го и чорбаджията. Айде, чорбаджи, на здраве. Я кажи чукли тук на GSM един път. Чин, ето е. Айде, на здраве. Чин. Айде, да, ще Айде. Това е делене на пет. Айде. много добре.